Днес бързо, лесно, вкусно. Терин от телешко шкембе и свински опашки. Една позната и много обичана рецепта оживява в своя нов модерен прочит. Зелени балачинки с панаки и свежа плънка. За старт на деня с настроение и вкусна доза витамини. Започваме, останете с нас! Здравейте, кулинари! Днес с Росен сме решили да ви приготвим две много различни, но две тип предястия, които наистина са захапване преди основните, но са и неща, които може да си хапвате така следобедно, за следобедна закуска или когато нещо ви се веде, но се чудите какво да е точно. Много бързи, поне моята, със сигурност е бърза рецепта и много-много вкусна и малко нестандартна. Ще ви приготвя всъщност днес едни палачинки, зелени палачинки с панак и много свежи, солени продукти. Захващам се веднага. Нестандартното тук е реално спанака. Иначе имаме брашно, имаме яйце, имаме мляко, имаме и бак пулвер. Така че слагам всичко в блендера. Млякото. И разбира се, днес си избрах спанак. Бейби спанак, мой любим. И препоръчвам в случая наистина бейби спанак, защото големия спанак е малко по-груб. И за тази цел, за тези фини и тънки вкусни палачинки е по-добре бейби спанак. Но този спанак може да си го заместите с други зеленини, други билки, примерно. В момента има различни, примерно, с куприва също, магданоз, босилек, но босилек в случая може да го смесите с нещо друго, защото е доста силен и наситен на вкус, да не прекалите. Т.е. да не е толкова голямо количество босилека. Добре, и сега ще си сложа направо спанака. Хубаво измит. Така, и да видим какво ще получим. Вижте какъв хубав цвят. Много дълго мелих, за да се получи това и наистина да останат микроскопични парченца от спанака. Разтопих една бучица лед. Да, масло исках да кажа. Лед, не знам защо, може би ми е топло, имам нужда от охлаждане. Слагам и идеята е да направим първата палачинка. Нали казват винаги, че става грозна. Може би тази така ще се получи. И имайте предвид, че заради спанака има по-високо съдържание, водно, така че по по-различен начин ще се получи консистенцията и крайния резултат на палачинката, но ще видите много интересно. Палачинката се изпече от едната страна и я обръщам. Опа! Да! Супер! И как мирише на спанак? Много приятно! Много! Ето ги палачинките, даже тази направо ще си я сложа тук и с нея ще започна. Имам си авокадото. Между другото, сега се сещам, като го гледам, че скоро не съм виждала авокадо на моя плод. Мисля, че даже и никога не съм готвила с авокадото. Толкова модерно и толкова разпространено. Всъщност много обичам авокадо, ма наистина много. И не защото е модерно. Много от малка хапвам, много ми харесва вкуса и изобщо консистенцията и съм го ползвала много често в салати и всякакви други комбинации. Та тук ще го използваме ето за тази хубава палачинка и ще го съчетаем с доматчета, котеч сирене
Разбира се, може да използвате друго сирене, не е нужно да се концентрирате в него точно, но е нещо, което много харесвам аз самата. Домачета, малко лук и готово! И ще видите каква свежест всъщност, защото колкото и пъти казваме, че сега идват студените времена и искаме по-топли неща, понякога имаме нужда и от повече свежест със сигурност, особено ако е предястие, ако е следобедна закуска и дори закуска сутрин. Тази ще ви даде енергия и плътност за деня. Сега слагам малко сирене. Няма да пестим тук, слагаме си да е вкусно и пълно. Лукчето. Няколко доматки, вижте какви хубави цветове. И вкусното авокадо. Да. Чудесно. И даже ще направим една приятна презентацийка. Видяхте колко бързо, лесно и много приятно. И може да разнообразите наистина палачинките с други зеленини и други вкусове, други сирена. Вместо авокадо може и нещо друго да си измислите. Защо не по ваш вкус? Може да съчетаете с нещо сладичко, солено, сладко. А защо не да запечете леко във фурната с моцарела, домат, малко прошуто може да сложите и да стане една запечена палачинка. Муцинка. Както ви загаднах в началото, и Росен е приготвил едно много интересно и малко нестандартно предястие, което обаче вярвам, че ще се хареса на доста хора. Така че останете с нас и вижте какво ви е приготвил и Росен. Чао от мен! Здравейте и от мен! Днес ще ви направя едно страхотно мезе за по-студените дни. Какво може да бъде то? Правено е от нашите баби, от нашите майки и до ден днешен смея да кажа, че на доста места из България се харесва, обича и от по-младите. Ще комбинирам днес телешко шкембе с малко свинско. Идеята ми е да направя желирана пача, обаче не бяла, а леко червена, с подправки, с чесън. Ще видите, тук в едната тенджера съм сварил телешко шкембе. На повечето места в супермаркетите се продава ето така нарязано, бланширано, почистено. Няма го онзи тежък мирис, който сме свикнали да има шкембето. Сварил съм го заедно с дафинов лист, зърна бахар, зърна черен пипер и също така съм сложил няколко гвоздейчета карамфил. Все пак останалият дъх на шкембето да го премахнем. Този бульон, който е вряло шкембето, няма да използвам. Директно ще го изхвърля. А пък тук съм сварил почти килограм свински опашки. Вчера ги видях в супермаркета. Бяха замразени. Но мога да кажа, че изглеждаха много добре. Плюс това, като цена, са много достъпни. Те са богати на много колаген, а и когато са ето такива по-големи, ще излезе и доста мръвка от тях.
Така че вадя ги в тавата да поистинат, за да ги обезкостя. А този бульон, в който съм сложил дръжки от магданоз, една цяла глава лук за аромат, също зърна черен пипер, този бульон ще прецедя през финна цедка и ще използвам за желирането на тази пача. И така, през финна цедка прецеждам и много важно за този бульон, отгоре има изплувала доста тежка мазнина, която се отделила при варенето. Дори изчакайте го да се утаи няколко минути и доста старателно отстранете тази мазнина. Вижте от опашките колко много месо излезна. Бих казал, че тази пача ще преобладава мръвката. Първо нарязвам шкембето. Ето така. На ивички, на купчета, както дойде. Това ще е една желирала пача, даже бих казал терин, защото ще е много богато на колаген веднъж и бульона като цяло няма да преобладава, а ще преобладава месото. Визирам шкембето и месото от свинските опашки. Разбира се, този терин, ако не обичате шкембе, заменете го с повече свинско. Можете да сварите свинска глава или пък някое друго краче или един свински джолан, заедно с тези опашки. Въобще, тези продукти, които съдържат много колаген, тези субпродукти, бих казал, свински, които ще ви направят бульона лесен за желиране. Слагам в загрятия тиган шкембето без никаква мазнина. Както видяхте, обезмаслих и бульона. Няма да слагам допълнително нито масло, нито олио, нищо. Слагам шкембето, накълцвам месото от опашките. Има доста кожички, ама те ще станат много вкусни. Не бива да ги изхвърляте. Все пак правим пача. Ето така го нарязвам и хоп при шкембето. Сега вече разбърквам. Леко е започнало да се запича шкембенцето. Има едно останало карамфилче. Ще го махна. Вижте, леко се е запекло шкембенцето. Ох, ох, ох. Само така изглежда вкусно. Пък камо ли след малко. Започвам да наливам от бульона. Наливам толкова, че да покрие месото, не повече. Ето толкова е достатъчно. Оставям да къкри и го подправям. Слагам, разбира се, на такова нещо
малко лютичко, със сигурност би отивало. Ще сложа сладък червен пипер. Искам да го боядисам в бледо, червен, оранжев цвят. Едно, че ще изглежда по-красиво, а и ще е по-вкусно. Ето така. Разбира се, достатъчно количество черен пипер. И сол. До този момент не съм слагал сол никъде. Посолявам на вкус. Ето така. Разбърквам. Може да поеме още малко червен пипер. Но не прекалявайте с неговото количество, за да не почне да нагарча и да го усещате. Не бива да накъртва на вкус. Просто леко се подправя бульона и се отцветява. Още един черпак бульон и го оставям така 10 минути, за да сгъсти леко, бульона да стане още по-концентриран, за да може в последствие, когато стегне, да стане все едно сте сложили желатин, да можете да го режете с нож. През това време ще нарежа малко кисели краставички. Ето така. И от тези перлени лукчета, мариновани, само ще ги разполовя. И разбира се, такъв вид пача с толкова колаген. Представяте ли си как ще ви лепнат устните и ще искате още и още вино да пиете? Такъв вид пача без присъствието на чесън няма да бъде същата. Така че нарязвам, стривам 2-3 скилитки чесън хубаво. И след малко, когато отстраня тази вкусотия от огъня, ще прибавя тези последни съставки, за да могат да не се готвят, а максимално да се усещат като вкус и текстура. Прибавям вътре стрития чесън, разбърквам, за да влезе навсякъде. Хем леко от топлината ще се сготви, хем със сигурност ще се усеща достатъчно добре. Готово. Ето в такава форма. Или по-голяма, или в някаква тавичка, каквото имате под ръка. Сложете на дъното стреч фолио, за да може, когато стегне пачата, много лесно да бъде извадена с това стреч фолио. Ще видите след няколко часа. Ще ви покажа. Така. И започвам да слагам от тази вкусотия вътре. Хубаво запълвам дъното. След това слагам малко от краставичките. Замених киселите краставички с по-мънички и по-хрупкави. За да не се учудите, че са по-различни. Слагам и малко от лукчетата.
И така, на 2-3 пласта, зависимост от съда, до неговото напълване с тази вкусотия. Хубаво притисквам, за да може отгоре да излезе от бульона, да е максимално гладко. Така. Слагам и пласт от стреч фолиото и отгоре, за да не поема миризми. Не се притеснявайте, че сместа е топла. Ето така, притиснете добре стреч фолиото, за да няма въздух между него и печата. И приберете на студено поне за 4-5 часа или цяла нощ. Вярвайте ми, след това време, това ще е най-великото мезе за вино, а и за ракия. Погледнете само как е стегнало и този трик, който направих със стреч фолиото. Ето, това имах предвид. Махам горната част. Така. Ето така. Вижте, без никакъв желатин, колко твърдо стана и колко желирано. Много съм доволен. Сега само остава и да е вкусно. Да го разрежем. Иха! Иха! Вижте краставичките. Шкембето. Ама че красиво. Така, 2, 3. И още едно. Ето така. Ще сложа мъничко още някое лукче. Също така. Защо не? Люта чушчица. И за цвят мъничко пушен червен пипер. Страхотно мезе. Няма как да не го опитам. Е така, едно ъгълче. Обаче за целта ще си налея и чаша хубаво българско вино. Ето така. По-вкусно е, отколкото очаквах. Много съм доволен. На здраве!